Алелуя! Слава на Бога! Матея 16 глава 18 стих. Пък и аз ти казвам, че ти си Петър и на тази скала, има предвид откровението, което е получил Петър, ще съградя моята църква и портите на ада няма да я надвият. Исус каза какво? Аз ще градя моята църква. Всъщност, ще съградя моята църква. В живота на Исус и в поученията му можем да видим много примери, свързани и илюстрации, свързани с строеж, с строителство. Всъщност, ако гледаш в Новия Завет, ако четеш Новия Завет, ще видиш, че има много повече примери, свързани с строителство, с здание. Ние сме Божието здание, нали? Божията сграда, Бог ще строи, отколкото с земеделие или нещо друго. Нали така? Ако четем в Новия Завет примерите на апостолите, има много примери, свързани с това, че Бог е архитект, Бог е строител. Нали? Исус каза, аз ще града моята църква. Има много стихове. Исус гради, но какво гради Исус? Исус гради църквата. Тук не става въпрос за физическа сграда, въпреки че включва физически сгради. Нали? Място, където хора се събират. Но църквата, думата в гръцки еклесия, става въпрос за избраните хора, които Бог е избрал, отделил от останалите в света. Ние сме църквата на Господ Исус Христос. Исус за това дойде. Дойде да ни даде вечен живот, но този вечен живот не е просто вечен живот и да стоиш така с вечен живот и да чакаш. Нали? Този вечен живот е за да достигнем други хора с този живот. Този живот да се разпространи. Затова е река. Реката се движи, не стои на едно място. Носи живот. Но където отива реката, какво прави реката? Пише Откровение. Където имаше тази река, имаше живот. В Езекиил 47 глава също. Това, което говорихме миналата година. Нали? Когато Бог е водил пророка в реката, имаше река. И където реката отиваше, имаше живот. Имаше изцеление. И това пише в Откровение. Бог се движи чрез Святия Дух като река. Обаче как? Чрез цялото Христово. Чрез църквата. Църквата на Господ Исус Христос, нали? Която е подпорката на истината. Стълба и подпорката на истината в земята днес. Защо антихрист не може да се яви? Защото църквата присъства на земята днес. Алелуя! Бог е обърнал внимание към църквата. Ние сме в века или ерата на църквата, диспенсацията на църквата. Бог се занимава с църквата. Исус каза, аз ще съградя моята църква. Той не е питал мнения на хора. Искате ли, не искате. Как се чувствате по въпроса? Мислите ли, че е добра идея? Нали? Имаме една хрумка. Това Исус го е казал преди повече от 2000 години. И то продължава да е истина. Не се е променил. Алелуя! И главният фокус на цялото Христово и главният фокус на всяка локална църква трябва да бъде в това. Църквата на Господ Исус да се съгради. Хората да чуват благовестието, да се проповядва Словото, да се получава Словото, хората да се спасяват и след като спасяват да станат ученици. Да се изпълват със Святия Дух, да почват да растат в Божието Слово, да почват да стават по-зрели, нали така? Да приемат образа на Господ Исус Христос, да се преобразят, да обновят умът им, да бъдат преобразени и да могат да разпознават съвършената воля на Бога. Но съвършената воля на Бога за всеки един е свързано с това ти да вършиш дадена конкретна работа. Дадена конкретна специфична работа. Си родена за нещо, си родена с призив, с призвание. И този призив и това призвание се открива в стадии, прогресивно. Нали? Когато човек, примерно, става между 20-30 години, вече е развил някакви умения, някакви таланти, нали, вече има нещо, което може да се сложи върху CV-то си, нали, правил съм това, правил съм онова, занимавал съм с земеделие, занимавал съм с това, занимавал съм с строежи, занимавал съм с, примерно, имаме специалист, който се занимава с ток, нали, с токови инсталации, нали така, да,
занимава се с различни неща. Но Бог не е чакал ти да станеш на 20-30 години, да имаш какво да сложиш на CV-то, преди да кажеш, виждам от CV-то ти, мога да те призвам, да те призова да станеш това. Не. Апостол Павел каза още от утробата на майка ми. Давид е казал още от 139-ти псалом, неоформеното ми вещество. Тоест, още преди да имаме деца, още преди Сара да се роди, още преди който иде дете да се роди, Бог вече е имал план. Бог вече е имал призив. Без значение, че много хора казват, че аз не знам за какво съм призван, нали, така. Бог е призвал всеки един. Но ние откриваме това призвание. Така че сърцето на Бога е изграждането на църквата. Хората да могат да стигат до съвършената Божия воля, който е изпълнение на това призвание. И това призвание е свързано с достигане на други хора. Алилуя! Дали някой е призван да е пастор, дали е призван да е бизнесмен, дали е призван да работи в фирма, дали е призван да занимава с фармацевтична компания, дали ти работиш в болница, дали някой е призван да занимава с нещо друго, без значение. Всичко е свързано с църквата на Господ Исус Христос и е свързано с достигане на други хора. Иначе Бог като ни спаси, щеше да ни грабне. Но Бог не ни е грабнал, Бог ни е оставал тук, защото имаме призвание. Ние се вграждаме като живи камъни в църквата на Господ Исус Христос. Алилуя! Това е планът на Бога. Исус каза, аз ще съграда моята църква. Това е Неговото видение. Нека да отворим в Притчи, 29 глава, 18 стих. Притчите, 29 глава, 18 стих. Аз ще съграда моята църква, каза Господ Исус. Това е видението му. Видението на Исус за всяка църква. Да се съгради църквата. Църквата да расте. Алилуя! Хората да растат духовно и числено църквите да растат. Това е плана на Бога. Алилуя! 29.18 Притчи, да. Притчи 29.18 пише така. Където няма пророческо видение, народът се разюздва. Друг превод казва, че загива. Където няма пророческо видение, народът се разюздва. Разюздва се народа. Загиват се народа. Когато няма видение, когато не вижда човек къде отива, може се спъне. Нали така? Словото го казва, като човек ходи на тъмно, може да се спъне. Притчи 4 глава ни казва, 18 стих, пътят на праведния е като пътя на разсъмване, нали? Като виделината, нали, като е сутрин, нали, става от сутрин, става обед, става вечер, има прогресия в деня, нали така? Пътя на праведния е като пътя за разсъмване, става по-светло и по-светло до съвършения ден. Божия план за нас е да живеем в съвършеното разбиране относно Неговия план. Словото казва в Ефесяни 5 глава, да не бъдем глупови, но да бъдем мъдри, изкупвайки благовремето, разбирайки каква е Божията воля. Нали така пише? Ефесяни 5 глава, 15-17 стих, мисля, че някъде там. Да разберем каква е Господната воля. Значи Бог иска яснота. Алилуя! Но яснотата относно специфичната воля на Бога за мене, като част от Неговата църква, аз към коя църква съм призван? Аз какво ми е служението? Какъв ми е принос? Какво Бог иска аз да направя? За да стигне до тези специфични откровения, е необходимо да приемам откровенията на Библията. Римляни 12. Какво пише? От 1 до 3 стих. Да представим телата си като жертва, жива, благоугодна, което е нашата разумна служба.
Втората стъпка, да не се съобразяваме с света, с стандартите на този света, на този свят, ограниченията на този свят, реда, който има в този свят. Но след това, третата стъпка, да обновя ума си със Словото му. Защо? За да мога се преобразя. Тогава ще позная от опит съвършената Божията воля. Алелуя! Съвършената Божията воля прогресивно се открива, докато човек обновява ума си. Това означава, докато приемам, когато приемам видението на Бога от Библията, от Неговото Слово, моето лично видение се ражда. Моето лично видение се разширява. Моето лично видение става по-ясно. Алелуя! Защото Словото на Бога е източник на нашия живот. И видението на Господ Исус Христос за нас като събрание, за всяка локална църква е: аз ще съграда моята църква. И тук казва, където няма пророческо видение, народа се разюздва. Едно от значенията за това нещо, също е, разюздва се, е става празно, кухо, канти, няма смисъл, няма живот, застой, няма свежест, няма живот. Където няма видение, хората или народът се разюздва. Друго значение за това нещо е, че на английски пише perish. Хората загиват. Perish означава да се губи качество. Ретрогресия, връщане назад. Нещата отиват назад. Но където има свежо видение, и то Божието видение, изпълва с живот. Има смисъл. Има енергия. Алелуя! И видението на Господ Исус Христос е точно това, че ще съгради Неговата църква. 1 Коринтияни 15 глава. Как сте? Някой приема ли нещо от това? Искате ли още слово да чуете? То е хубаво, ама трябва да го запечатам. Алелуя! Имаме и записи на посланията, така че затова можем да ги чуем отново и отново. Алелуя! И ще имаме и видеозапис. Ще имаме и видеозаписи, да можем да ги гледаме. Алелуя! Да ги качим също. 1 Коринтияни, 15 глава. Алелуя! 58 стих. Затова, възлюбени мои братя и сестри, ние сме братя и сестри, бъдете твърди, непоколебими и призобилвайте винаги в Господнето дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е напразен. Ако има труд, който не е напразен, е трудът в Господа, вдъхновен от Неговото Слово и от водителството на Неговия Дух. Защото има неща, които може да се направи труда на Господа, който не е от Неговия Дух и не е от Неговото Слово. Нали така? 127-ми Псалом пише така: ако Господ не построи дома, напразно се трудят зидарите. Ако Господ не пази града, напразно дият, нали, стражарите. Алелуя! Тук пиши: възлюбени мои братия, бъдете твърди, непоколебими. Тук може да се привежда тези думи като твърди, твърди дори. Твърди, непоколебими. Два пъти казва колко е важно да сме постоянни, да сме стабилни като църква. И призобилвайте винаги, винаги. Не от време на време, не от дъжд на вятър, не когато ми е удобно, не когато ми се прави, когато не ми се прави. Изобилвайте винаги. В какво? В Господното дело. Понеже знаете. Защо да изобилваме? Защо да сме твърди? Понеже знаем, че в Господа трудът ни не е напразен. Алелуя! Трудът в Господа, вдъхновен от Неговия Дух, вдъхновен от Неговото Слово, не е напразен. Алелуя! Алелуя!
Има хора, които са чели, имат само една страница от Библията, са успяли да намерят в Китай и в такива места, защото те конфискуват Библиите и изгарят Библиите и така нататък. От само една страница с години им е държал влага, дето се каже. Нали? С години размишляват върху това нещо, четат това нещо, знаят го на Исус. Хора в Китай, няма нужда някой да им каже, четете Библиите. Те ги запаметяват, защото се притеснявали някой да не конфискува Библията, особено като отиват в затвор. И затова, когато хора от Америка, от други места са ходили там, те не носили Библии, защото си го знаят тук. Човека казва, че те знаят къде се намира. Знаят кой стих и така. Защото това е свидетелство. Някой е казал така на пастора, нали, че той беше изумен колко много знае. Той каза, че ами когато имаш много време в затвор и освен това се притесняваш някой да конфискува Библията, запаметяваш. Това е начин. А ние имаме Библии. Колкото искаме. Колкото искаме. Може да купуваме когато искаме. Може различни цветове Библии, различни шрифтове. Той шрифт не ми хареса. Ще вземам по-голям, ще вземам по-такъв. Искам думите на Исус червено. Нали? Ние можем си позволим. Ние сме благословени хора. Алелуя! Има хора, които нямат Библии. Но виждам това нещо. Тези хора изобилват в Господното дело. Преизобилват в Господното дело. Видението на Бога. Нека да отворим Псалом. 2 глава, 8 стих. Алелуя! Целта на видение, на съживлението на Бога. Целта на съживление. Целта на всяко движение на Бога в всяка държава през човешката история е била църкви да се родят. Деяния на апостолите, 19 глава. Там можем да четем какво стана, когато апостол Павел отиде в Ефес. Обичам апостол Павел. Алелуя! Той отиде в Ефес. Преди това беше в Коринт. Ние знаем за това. Отиде в град Ефес и какво се случва? Имаше съживление, имаше и бунт. Нали? Засегне занаят на определени хора, защо си правиха пари, нали, с среброто, нали, правиха идоли и така нататък. И поради благовестието толкова много хора се спасяваха, че тези хора почнаха си губят бизнес. И Димитрий и от другите си казаха, бе, той е виновен, той е причината за това. Затова нямаме бизнес вече, защото той каза, че това са идоли. И имаше бунт, имаше и съживление в града. И какво се случи? Хората изгаряха тези книги с чародейски и неща, които учат хора на магия и чародейство. Изгаряха всички тези книги. Нали така? Имаше съживление, чудеса. И Библията така, че Бог започва какво да прави? Специални чудеса да извърши чрез сърцете на апостол Павел. Пиши от Деяния 19 глава. Там, ако четеш в гръцки, означава, че изведнъж избухнаха чудеса и знамения. Просто Павел влезе в едно измерение, влезе в едно място, където не е бил преди в духа. Нещо стана изведнъж. Той получаваше там. 3 години беше там апостол Павел. Получаваше слово. Изведнъж, бум, стана една експлозия в духа. И започнаха чудеса. И тези неща да се случват. И каза, че дори дрехи, които докосаха до апостол Павел, почнаха да носят изцеление на хора. Аз съм го виждал това нещо. Алелуя! Някой беше носил дрехи на една служба, нали, за изцеление. Друга жена гледаше от Германия службата. И е взел дрехата, шал. И е сложил шала върху компютъра, защото не можеше да дойде на място. И взе шала и го сложи върху човек, който не можеше да яде с дни, който беше в болното си легло. Човека се изправи и искал храна след време. Защото аз казах, аз чувствах воден от Святия Дух, че хората да носят кърпички и в този момент да се молим за тях. И силата на Бога е действал. Алелуя! Виждал съм го това нещо в моя живот. Слава на Бога! Почнаха специални чудеса да се случат чрез апостол Павел.
Нещо стана. Имаше едно съживление. Как дойде? Чрез Словото. Постоянно, всеки ден, всеки ден, всеки ден апостол Павел проповядваше. И стана една духовна експлозия. И какво стана след това? Съживление, хората се спасяват, хората се отричаха от дявола, някои бяха против, но много хора бяха за. И какво стана? Започнаха се родят църкви. Ако четете в Деяния на апостолите 19 глава, ще видите, че кулминацията на това нещо беше раждането на църкви. Тоест, съживление, че силата на Святия Дух беше или се превърне в съживление на Словото. Хората станаха ученици, дойдоха в църквите, почнаха да чуват Словото, да се спасяват, хората се свидетелстваха на други хора, Бог започва да върши чудеса и църквата започваше да расте. Алелуя! Това е целта на съживление. Това е плана на Бога. 2 Псалом, 8 стих. Бог какво казва? Поискай от мене и аз ще ти дам народите за твое наследство и земните краища за твое притежание. Господ каза, поискай от мен Пирдоп, поискай от мен района и ще ти дам лично на тебе това, което си поискал. Ако Бог не го е имал в предвид, не трябваше да го каже в Библия. Щом го е казал, значи се е посветил на това, което е казал словото си. И ще отговаря. Алелуя! Нека да отворим на Йоан 21 глава. Алелуя! Говорихме за това, че без видение людите се разюздят. Хората загиват. Няма растеж, няма движение. Всъщност аз виждам едно нещо, че колкото повече приемаме видението на Бога, колкото повече приемаме сърцето на Бога, колкото повече сме въвлечени в делото, Господното дело, чрез Духа и чрез Словото на Бога, толкова повече ще преживеем славата на Бога. Толкова повече проблемите ще започват да изчезват. Аз помня, когато бяхме на мисии, преди години, ходихме на мисии в Родопските планини, с години. И помня, че имаше семейства, които идваха на мисии. Преди да дойдат на мисии, са имали проблеми, семейни проблеми вкъщи. Но те чувстваха водителство да дойдат. Имаше едно специфично семейство. Те чувстваха водителство да дойдат да участват в мисиите. Нали? Дойдоха в мисиите, преди това бяха, се консултираха с пастора, имаха проблеми вкъщи и така. Те се включиха в Господното дело. И по времето на мисии, защото по дни наред бяхме там, около седмица време. Пастор им пита, как сте? Какво става с вас, нали? Как е? Той вика, че изчезнаха, проблемите изчезнаха. Изчезнаха. Просто толкова бяха въвлечени в Господното дело, толкова бяха в единство в това нещо, почнаха да имат повече време да се молят заедно, повече време да приемат от видението на Бога. Изчезнаха проблемите, нещата се оправиха. Те казаха, всичко е наред. Това, което искам да кажа, че когато човек прави това, което Бог му казва да прави и действа в покорството на Божието Слово, другите неща започват да се оправят. Алелуя! Когато сме покорни на Божието Слово, когато Господното дело е в сърцето ни, другите неща ще започват да се оправят. Алелуя! И хората ще спрат да фокусират на разсейващи фактори. В Деяния на апостолите 6 глава какво пише? Църквата започва да расте, съживлението е станало, изведнъж мрънкането започна. Този се мрънка срещу другия. Другия се мрънка срещу другия. Нали, довиците казаха, че техните довици не са получили, а тези довици са получили. Вие гледате на лице, така се случва, така се случва, проблемите започнаха, нали, в църквата, в Деяния на 6 глава. Ние знаем историята. И какво казаха апостолите? Абе, ние сме призвани и ще фокусираме на получението на Божието Слово, на молитва и на получението на Божието Слово. И назначиха хора, нали, изпълнени с вяра, изпълнени с мъдрост, изпълнени с Святия Дух. Три условия. Изпълнени с вяра,
изпълнени с мъдрост, изпълнени с Святи Дух, от който беше Стефан, нали? От който беше и Филип. Алелуя! И Филип глави след това в Деяния на апостолите, виждаме и развитие в живота му. Но как дойде развитието на личния призив на Филип? Започна в църквата. Сервираше маси, сервираше хляб. Правеше нещо, което изглежда незначимо. Човек да мие чини, да прави нещо, което изглежда, това е нормално. Но Бог не вижда по този начин. Бог не гледа, аз съм го казвал преди и съм приел това нещо, Бог не гледа на популярността. Бог гледа на верността. Верността може да води до популярността. И всъщност много пъти, когато човек е верен и фокусиран с това, което прави, защото иска да е ефективен, Бог го прави популярен и без да искал. Слава на Бога! Но видението в църквата, включване в църковното видение, даде отражение в личното видение на Филип и на другите хора. И на Стефан виждаме развитието след това. Бог не казал, ти само това ще правиш, сервираш хляб на довиците и на други хора цял живот. Не, то просто беше етап. Но то се включи в видението да съгради църквата на Господ Исус Христос. Алелуя! И какво стана? В резултата на това, че имаше хора изпълнени с духа, изпълнени с вяра, изпълнени с мъдрост, които приеха видението на църквата, които приеха видението на Бога и се включваха в работа на Бога и се включваха и бяха свързани, какво стана? Проблема с довиците изчезна. Нямаше вече караници, нямаше вече той се съди на тоя, нямаше вече той да се мисли защо така, той така, така, тя така. Тези неща изчезнаха. Когато тези неща се случват, е защото хората губят фокуса върху видението, губят фокуса върху Господа. Алелуя! При нас няма такива неща, слава на Бога. И не планирам да имаме такива неща, слава на Бога. Алелуя! Ние ще фокусираме на Господа. Ще фокусираме на видението, което Той дава. Ще фокусираме на видението на Господ Исус Христос. Ще преизобилваме в Господното дело. Алелуя! Ако човек е заед с това да мисли как хора се спасат, как да благовества, как да изцели други хора, как да кани нови хора на църквата, нали? Как да Бог да върши нови чудеса чрез него или чрез нея. Човека няма да има време за много неща. Разсейващи имам предвид, като той как да прави, какво направи, така. И всъщност, когато виждам, че когато хората почват да критикуват много, е защото започват да губят фокуса върху важното нещо. Аз съм виждал в моя живот миналото, когато съм почвал да падам в критика, е защото съм почвал да губя фокуса върху най-важното нещо. Аз искам да се фокусирам на най-важното нещо. Главното нещо да е главното нещо. Алелуя! Разсейващи фактори не искам. Алелуя! Господ Исус ще съгради Неговата църква. Йоан 21 глава. Алелуя! Слава на Бога! Това е след възкресението на Господ Исус. И знаем за апостол Петър. Знаем, че Петър се отрече от Исус. Петър беше този, който каза, абе, аз съм човека. Нали? Каза на Господ Исус. Всички те остават, аз съм тука. Нали? И Исус какво му каза? Исус му каза, абе, ти съвсем скоро така и така и така ще стане. Знаете ли, можем да видим, когато хора приемат видението на дадена църква, на дадено служение или на дадено събрание, можем да видим по начина, по който те действат или реагират към малки неща. И също в големите неща, когато има конкретна ситуация. Когато има ситуация, в която човек не разбира съвършено какво се случва, но се доверява на Бога. И се доверява. Исус какво каза? Моите овце познават моя глас. Нали така каза Исус? Всеки може да познава гласа на своя овчар или гласа на своя лидер. И да следва дори да не разбира абсолютно всичко, което се случва. Но ако човек е приел духа, ако човек разбира какво е това нещо, ще слуша. И ще приеме. И ще му предпази от много неща. Защото Бог няма, както в книгата Откровение, когато Бог имаше думи към църквата, към църквите, първо, пратил послание към, пише към ангела на църквата или къде си, ангела на църквата или къде си, нали така?
Но там ангелус, ако изследваш думата, тук не става просто за ангели. Защо Бог да праща послание на ангели да му каже покай се? Мислили ли сте за това? Той говореше за водачите. Говореше за лидерите, посланниците на църквите, пасторите и църквите. Разбирате ли? Ангелите покаяват ли се, да ви питам? Имат ли шанс сега ангели да се покаят? Пише ли такова нещо в Библията? Няма нито един стих. Решено е вече. Една трета от ангелите тръгнаха с дявола, нали така? Другите останали са с Господа. Нали така пише? Така пише. Пише, че лошите ангели бяха вързани в окови, дадени, имаше дадени присъди, изказани върху тях. Нали така пише Божието Слово? Също пише за демоните, те действат в второто небе. Библията го казва. Бог говореше, ако изследвате значенията на думите, ще видите много неща. Бог говореше на пасторите. Това, което искам да кажа е това. Бог казва, когато Бог говори на дадено събрание или на дадена църква, говори на лидера, говори на пастора. Казва му, покай се, прави това, прави това. Аз възнамерявам това да направя. Това е видението, това, което аз искам да направя. И пастора или служителя придава това нещо, което Бог е дал като информация. Бог няма да прави дадено нещо в църквата без да комуникирал с пастора. Защото Бог няма да подмини реда, който той е установил в църквата. Библията така, че той е Бог на ред в всички църкви. Бог не е в объркване. Бог така действа. Той по този начин действа. Както хората, примерно, които не вярват в църквата. Казват, абе, това е стара система, така, така. Бог няма друг план. Няма нов план след Библията. Планът си е тука. Планът на Бога е в Библията, в Неговото Слово. Всичко извън Словото не е Божия план. Някакъв нечий друг план, но не е Бог. Алелуя! Йоан 21 глава. Да продължим. Алелуя! А като закусиха, Исус каза на Симон Петър, Симон е Йонов. 15 стих. Йоан 21 глава, 15 стих.